Жик-так! Я та играл съм я играл. Искаш ли офицера на гръчи царицата? Здрасти, баце! Опа! Арега! Я съм Гацо Бацов, център нападател на Бацова мала. Жик-так, как? Бивша легенда, баце. Извинявай, виждате ли сега какво сравнение между вашия спорт и между този спорт? Аз не знам този господин... Не знам този господин дали има толкова мускули по главата, както по краката. Ма нямам толкова смарлаци, моите са объсна. Гледам, че в краката сте като Янко Русев. А вие сте като Кинг Конг. Темето ви е като полет над нощта. А искаш ли ми прилитнеш през шахматната дъска? Не се занимавам с спортно-снижени фигурки. Вие сте просто една дребна пешка. Вие сте една дребна пешка и не мога да ви издържам глупостите. И ще те ритна в кокълчето. Искаш да те гръмна с моя топ. Аз моля ли двамата да ви го надевам? Не дай бачи, че това лежал за убийство на шахматист. Сяде. Са, баце, да ви кажа я къв съм. Къв си? Аз съм бивша легенда, баце. Да. Що вече съм от Челси, Знаеш ли вече къв е химна на Челси? Къв е? Кокошките нападнаха в остая и зедоа на зеето кочая и за Морио нищо не остая. Тара-та-тара-та-та-та. Слушайте са! Значи отворя трансферния прозорец, и аз си влезнах през вратата, ба. Кое отворя? Трансферния прозорец отворя и аз си влезнах през вратата. Значи лизнах се като парцал в ламбено жиже. И накрая заключиш. Жик-так! Защото я, баце, я мой да съм сиромах да го еба, ама и аз имам достоинство. Лично е това пущиняк Роман Абрамович, оня пяница ме купи. Маки, без пари моля ме купи. Я отидох за идеята от Челси. Значи, сади каква ми беше идеята. Викам си, малин. Я веднъж да влеза да играя в чужбина. Малин. Ще ги издам скръпите. Оттам ще ме забележи на някой голем отбор и ще стане Мамси Джейс. Какво викаш, нищо ли? И аз съм си парче футболист, бац. Я още от първия ден, като стъпих на терена, им взеха къла. Това пасове, знаеш, аз се лизгам по терена. Това финтове, това голове. Те такова нещо не бе виждали, бе. Викам, ей, пичове, пяници. Представете ли са, ако имам и топка, Маринга. Значи, баце, вчера целият отбор бееме на преглед. На всички им открия допинг, само на мене ми открия трипа. Жик-так, тактик. Значи, доктора на отбора ми вика, Гацо, да го лекуваме, този трипер стига са дръгнал като прасе охождина. Викам, как ще го лекувам, бе? Абе, фелчер, и аз толкова мъка го фанах, сега ще го минем. Але от тук, бе. Абе, що така играя, стено, че карам ски, бе? Значи, ония робинзоновци, баци, островитяните, не му играят футбол, бе. Това са пустиняци. Тие къде, в Англия ли? Мика. Що им викаш робинзоновци? Що са на остров? И това са самодейка. Да. Са там нема груба игра. Нема ритане с прекръщвания така отдолу. Никой не псува съдията. Я не мога така, баци. Мене се учи да игра в футбол. Първо ме научи да ритам играчите в кокалчето, като го вупна един път, му тръгнат слъзи из очите. И после ритам топката. Мали, знаеш как ритам топката, бе? Бие ги силно и ниско на тревата. Направо кося. Так, къде. Ма я от Челси съм си добре, баци. Тренера ви каже, ще тръкаш скамейката.
Маке, с работа ще ме плаща. Ей, изтръках я даже две ръце лаки ударих. Значи стана скамейка чудо. Като седнеш на нея, като се лизнеш, ще си паднеш на врата, а? Значи нашия отбор играе винаги по план. Ние имаме една грижа. През първото полувреме отблъскаме атаките на съперника. Значи, видите? През второто тръгнала атака, а головете са грижи на другия отбор. Уния нека седите до кого хочете. Едно нещо научих от Челси. Да не показвам над съдята със среден пръст, че нема засада. Миналата седмица имаме много тежък матч. Играеме с една топка. Това футбола трябва да се играе с две топки. Една за нас, една за тех. Иначе се изтрепен, бе. Се изтрепен, казвам. Все пак това е спорт, нали? Не, това не е дръние, бе. Това финал. Оп! Ай! Сега всеки футболист ми завижда, че движа с манекенка. Има перфектни мерки. Ма бе, една манекенка от витрината на магазин. Макя! Това ме не интересува. Верно, малко са отдръвила така, бе. Ма много важно, нека да завиждат. Мен това не интересува, нали, бац? Венко, подай на барабанчето. Това футболист без манекенка е като коза без синджир. Това е изтравана работа. Всички ме питат, това ми е заплатата. Или, каква ти е заплатата? Каква ти е заплатата? На вчера си карам Поршето, сега. Си попушвам и видях с едно футболист, че се видях колега и той пита, каква ти е заплатата? Каква ти е заплатата? Вика, малка, баце, 150 лева. Как 150 лева, бе? Я си виж, караш Порше. Какво е това? Я като беко казармата ми плаща 10 лева и карах танк. Кокошките нападнаха в стая и Зедона зеето кочаня. Сега сигурно се чудите като какъв футболист съм и защо Стоичков не ме викал националния. И що не те викал? Я не драпам долу там. Бал съм. Я там ми нещо... Я съм си добре, бац. Ракията съм сварил, зеето бидоня, сиренето качето, жената бременна. Моята работа съм си извърнил, Мен от тук ми остава само да натискам на пиене. Мене ми е кеф да ме викнат в некой чалга клуб. И там да видиш какво прави всичкото Версаче по масите, баце. Мани, като взема дуня. Като излезнат уния сгодни жените и взема да извадат некой остава, бе. Освен това, знаете ли Стоичков как вика в националния? Ей, така вика. Да ви кажа, я през живота си не съм изтървал нито един гол. Нито един гол. Те затова са отборниците ми, не искате да се къпат повече с мен. Нямам пропуск. И освен това, аз съм любимец на публиката. Бе. Значи, я като излеза на игрището и всичкото Челси е на крака. Преди не беше така, вика само съдията, ама откакто го направих такъв, много ме заобича. Айде!